Началото започваме с певицата Цветелина Грахич, която от една година не е част от шоуто на Слави. Най-новият видеоклип, който Цвети пусна, е в дует с любимия и Кристиян. Как така? Фейсбук ги запознава и притеснява ли се Цвети от постоянните коментари за килограмите? Подробности в интервюто на Емо Дилчев. Цвети, много ми е приятно, защото зрителите на BTV със сигурност очакват тази среща с тебе, тъй като вече една година не си пред телевизионните камери. Сега всъщност, като виждаш камерите, има ли една такава тръпка? Има, да, още... телевизията? Има, да, още докато идвах насам, така тръпката си я имах все още, че, нали, съм тук, имам много спомени. Само хубави спомени. А липсва ли ти телевизията като телевизия, като медия, която те направи популярна? Да, може да се каже, че ми липсва. Това е ежедневие понякога. Забързаното ежедневие. Сега имам малко повече време за себе си. През тази една година чувстваш ли се по-починала, по-релаксирала, по-отдадена на други неща? Да, много повече се чувствам отпочинала. Почивах си, бях си в Босна известно време, прибрах се тук след това и си правих моите песни. Пуснах от тогава до сега две парчета. Първото е балада, второто е малко по-бързо. И се чувствам напълно готова, може би, да покажа на всички хора тепърва какво ми предстои. А вече всичко зависи, може би, от тях. Да ми ще хареса това, което аз правя. Дойдох специално, за да уча тук музика. И успях, след което случайно стана да се запиша на един кастинг. И оттам се случи така, че аз започна изведнъж работа, която не е просто работа, а се превърна в един начин на живот. Аз тогава бях малка, 18 годишна, мисля, че или 19. Тогава започнах да работя. И реално там израствах. Благодаря, че получих такова възпитание. Точно годините, които са, нали, най-такива трудни, може би, може да те вкарат в някой друг път, който не е много добър. Благодаря за това, че съм била в тази затворена среда, за да получа това, което съм днес. Мисля много по-отговорна съм, друго мислене, по друг начин гледам на всичко. Кое беше най-трудно в последната една година за теб? Доста време така ми трябваше да се оттърся от това ежедневие, което го живях пълни 6 години. Трудничко беше, но затова и заминах малко да се оттърся от всичко. При кого беше, къде беше, можем ли да кажем? Бях си вкъщи. И имаме една прекрасна къща на брега на реката. И си почивах там, така и останахме известно време. Лято беше, супер беше, топло, природа. Ама чакай сега за зрителите да направим това уточнение. Казваш, останахме. Да, аз и моя любим. Заедно отидохме. Да, не е тайна, всъщност ти не криеш. Даже напротив, и в официалната ти Фейсбук страница, и в неговия профил гледам снимките, така са доста. Той беше неотлъчно през цялото време до мен. И през трудни моменти, и през хубави моменти. Никога не е спирал да бъде до мен, никога не ме е предавал и надявам се няма да ме предаде. Много се обичаме. Аз страшно много държа на него и той на мене. И той е музикант, певец, така че се разбираме прекрасно. Никой на никой не прави забележки. Може би само в студиото се караме, когато записваме нещо и всеки казва неговото мнение. А може ли да кажем изобщо как се запознахте? Бях се зарекла още като малка, че с музикант никога няма да бъда. Обаче ето, че се случи. Кой ви срещна? Как сте? По Фейсбук. Да, просто ние имахме общи колеги музиканти и никога не сме се срещали на абсолютно никакво събитие, докато с останалите му колеги съм се срещала. Той никога не е присъствал, не обича и да излиза много. И така се запознахме, решихме да се видим наживо. Просто една виртуална любов е започнала в началото. Да, и така. На шега? На шега, може би, някакви симпатии. И голяма любов, заживяхме веднага заедно. Веднага какво означава?
На първия ден или на първата седмица или на първия месец? След 10 дена заживяхме, покани го на гости. Той дойде с едно малко куфарче. И повече се изплаших, нали? Нали, още сме в началото. И така си остана в къщи. Сега живеем заедно. Заедно и последния ви проект, който е страхотен. Гледам, че с много гледани и с страхотни отзиви. Случайно така той ми пусна едно демо на Silver. Две дема ми пусна. Едното беше малко по-така музикантско, но това повече така ме грабна, защото е малко по-различно и реших да пробвам нещо различно, което мен не хил. Почух, че държа се неприлично. Почух, че за мен е типично. И като мене ситуация няма. И покрай мене гравитация няма. Хора, които примерно ме познават от доста време и начина ми и стила ми на пеене, са очудени, нали? Още и те не могат да ме възприемат в този стил на пеене, на звучене, на изобщо визия и цялостното това нещо. Ти самата казваш в тази визия. Понеже гледам, че много хора, естествено, когато става въпрос за певица и то красива, коментират визията. Какво друго няма да коментират гласът? Слабичка съм сега, признавам си. Почна да ходя на фитнес. Добре, да, ма чакай сега. Ако сме честни и откровени, като че ли в този период по-дълъг на твоята телевизионна кариера не беше чак толкова слаба? Да, започнах твърде така пълничка тази работа. И всички ми говориха, много съм пълна, но никога не ми е пукало, да. Никога не ми е пукало и просто в един момент просто ми запука явно годините, не знам. И реших да пробвам. То пък взе, че се получи по много лесен начин. Сглад ли? Не се сглад. Ядеш, здраво ядеш, не, просто еднообразно, да, еднообразно ядене и така нататък. И аз си ги задържах тия килограми вече доста време. Но навсякъде почти в жълтите сайтове Цветелина Грахич е болна, тя има някакъв проблем, има анорексия, всичките тия неща, нали ги видя? Понякога ми става неприятно, но понякога дори се вбесявам, може би. Но гледам да не ги отразявам много и не мисля, че съм чак толкова слаба. Не знам. Хапвам си. Днеска съм яла поне два пъти до сега. Поне? Поне два пъти и вечер късно си хапвам. Може би метаболизма ми вече се е сменил, не знам. Преди абсолютно всичко ми се лепеше. Имах ужасно огромен апетит. Мисля, ядях повече от моя приятел. Двойно повече. Да, излизам в заведение, аз изяждам двойно повече от това. Но никога не ми е пукало. Вие сте с Култ. Следва втора част от срещата на Емо Дилчев с певицата Цветелина Грахич. За любовта с приятеля и Кристиян. Кога ще има сватба и колко деца искат да имат? Вижте в следващите минути. Ангела в мен сега иска теб, но какво от това, но какво от това? Коя от твоите песни и от твой репертуар така виждаш, че най-най-много се харесва, най-много ти се налага да я пееш, искат тя, харесва тя въобще? Ами тая песен е наистина много силна, която ме направиха Коко Бенд. Това искам те пак. С нея те ми създадоха име. Тя ти е като визитна картичка. Тя винаги ще е визитна картичка. И продължават дори мъже, да си късат ризите на нея буквално. Аз им се чуда. До ден днешен ми искат не по един път, по два пъти, може би. Три дори. Едно филенце, може би, ми е казало, че много искаш, евентуално един ден, да направите една хубава сватба в Разлог. Това верно ли е или нещо съм не подвели? Не точно в Разлог. Един ден, когато Господ е решил. А, Господ. Като ти се направи предложение на колене, няма тук, нали? Моето предложение, ти кажа, беше в леглото. Много добре Къщи. Си спомням. Да, в спалнята. А ти очакваш ли, изобщо имаш ли идея? Не, той се прибрал чужбина с това явно намерение.
И така се случи, той ми предложи тогава и след което аз, нали, се съгласих. Той много добре познава моя вкус, че аз не обичам кичозно. И знам какъв пръстен би избрал, аз не обичам камъни и такива много неща. И просто го помолих заедно да отидем да изберем пръстена. Да не се хъди, т.е. да купи нещо, като ти не го харесваш. Абсолютно не обичам такива. Те веднага изкараха там едни диаманти, едни чудеси. Много кичи. А преди колко време беше? Преди 3 години някъде. Е, Кристиан, който някъде се е скрил там отзад зад камерата, какво чака? Аз не трябва да го попитам. Още, имаме още неща, които трябва да свършим преди. Сериозно? Това. Да. Тоест, какви са те? Явно имаш някакъв план, график, програма? Еми не точно цел, но искам да осъществя някой, примерно да постигне нещо повече от хората свикнали, нали, да ме гледат по един начин. Искам да се опитам да ме гледат по друг. Какво не ти харесваше в начина, по който преди? Не, че не ми харесваше, просто сега трябва да бъда себе си. Не, че тогава не бях. Трябва да правя музика, която примерно аз решавам. Не някой да реши. Ти си буквално никой, нали? Трябва да внимаваш какво правиш. Това тежеше ли ти в годините? Аз съм такава. Така че съм се опитвала винаги да съм част с тях, да приличам на тях. И така нататък на мен. Това ми е харесало. На колко години си, въпреки че не се питам? 26 пълни. Е. Мога да ти кажа, че много се наживях и точно 2013 година, когато много ми тръгна. Много се наживях, то не бяха дискотеки всяка нощ, приятелки, нали знаеш какво ми стинта от там на работа, тук, нали знаеш какво, аз не знам как съм издържала, съм била в полиция. Сега абсурд. Не можеш да ме накараш да излезе. Искат виж, искат да стоят на трона, ама не, на всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за слова, не че нещо, но и това. Понеже те прекъснах или ти сама се прекъсна на много важния момент за сватбата, та. Искам някъде да... близо до Разлог, ти си да, представяш какво... Да, едно голф игрище на отворено, лятно време, с много оркестри, само хубави, ще има много сръбска музика. Ще е хубава сватба, ще има, защото ще, нали, мои роднини ще дойдат много, не може само да се свири нещо, което те може би не разбират толкова. Ще, музиканска сватба ще е общо взето много голяма. На открито? На открито искам да е, да. С една голяма сцена за тях. Ще ни поканиш ли? Разбира се, обещавам. Защото това остава записано. Да, знам. Обещавам. Ще е много интересно, защото ще има всякакви стилови неща. Ще е много пикантно. Къде сред всичките стилови неща остава операта? Операта си я харесвам, но тя се е лично за мен. Някъде в миналото ли? Може. Не. Имам си все още, си пазя нотите и всичко. Мога да пея. Просто не виждам... Съжалявам много, че ще го кажа, но не виждам смисъл в това нещо, особено в нашата държава. Някога съм работила с филхармонията в Босна, в нашия град Зеница. Колко често ти се случва да си ходиш в Зеница? Много рядко. Значи и докато работих тук 6 години, не съм стъпвала там. Та тежеше ли ти? Ми то свикваш. Тежеше ми, може би. Точно като отидох и ми самата миризма, нали знаеш. Друго е. Ти си зрителна измама, да си отея теб те няма. И умирам бавно без теб. Какво би искала да направиш от тук нататък в музикално отношение, професионално? Имам готово парче, но мисля, че още не е време да го изкарам на пазаря. Ря. Ще опитвам, бе. Какво ми коства? Нищо, трябва да... Млада съм. Желание и възможност. До 30 ще опитвам. След 30 вече ще рода 2 и това е. А. Ако ми се падне двойка отведнъж от първия път, ще ми още по-лесно. Говорили ли сте сериозно извън шегата на тази тема? Да. Обсъждали сме, но мисля, че все още имам още... Не съм готова. Не, че не го искам. Просто не съм готова. Не е моето време все още. Мисля, че съм още малка. По-скоро имам още кариера, ако ще става нещо да ставам. Пък вече има време за деца. На престъпник ми приличаш, ала пак съм тук с теб. Как не спря да те обичаш?